Здравейте, пич, аз съм Пресафът, трите ви много добре дошли в 12-то ниво на баланс, това ниво, което ни предизвиква брутални главоболи. Мога ли да прескоча хартичко така? А! Окей, миналия път не го пробвахме това. Не излезе е viable опция, което означава, че трябва да отида с каменчо. С каменчо? Ага, значи това, което направихме миналия път е било правилно. След това трябва да отида с... Оф, пак трябва да се прицелим. Пичо, започваме епизода по страхотен начин. С прицелване. Това не е правилно. Айде, да, айде. Момент. Това е хирургическа точност. Аз съм хирург на каменното топче. Каменчо, моля те. Каменчо, спри. Стоп, стоп, стоп! Окей, ето го. Така, сега, прицелваме го, за да сме сигурни. Отиваме и бутваме кашонките. Понеже кашонките са наш враг. Не, каменчо, защо го направи ретард? Ретард! Каменчо! Каменчо, какво направи, мейт? Каменчо, защо? Каменчо, депресираш ме. Депресираш ме, каменчо. Пълна от тайка си. Ужас. Добре, не може да няма някакъв по-лесен начин. Затова. Не може всеки път да ме дестабилизира така. Добре, я чакайте, какво ще стане ако дойда тук? И просто се засиля през дупката. Не, човече, не, човече, не! Не мога да повярвам, че сте го измислили така. Че трябва да мина през дупката. Това е баси гадното, не, това е баси гадното, аз наистина нямам думи. За гадните гейм девелопери. Защо? Това няма логика с законите на физиката. Това няма никаква логика с законите на физиката. Никаква, разбирате ли? Ясно, и сега отгоре трябва да падна най-вероятно между две от релсичките, тъй като вчера оня ден видяхме, че не се затичат точно правилно. Добре. Окей, добре. Това, пичо, е официално най-трудният пъзъл в баланс. Сега, така, знаем, че ето тук е животчето. И за това взимаме животчето. Но сега въпросът е друг. Въпросът е... Ако застанем тук, това не е по средата. Ако застанем тук, също не е по средата. Разминават се съвсем малко. Бих казал даже с педераски малко. Освен ако... Ето това тук. Не се пасва с точност. А то се. Пасовето това пада съвсем малко преди дървеното топче. Ах, мама ви стара, как сте го отклонили с съвсем малко... Как сте го отклонили с съвсем малко... Не мога да повярвам, че са тия гейове. Това е каменчо внимателно. Ой-ой-ой, за една бройка, окей, добре. Вече знам какво правим. Гейско е? Не, не, не! О, хартишко, обичам те, хартишко, ти си моето най-любимо топче. Да, преси, знам, че съм най-любимото топче. Браво, хартишко! Гордеем се с теб. Вече не носиш shame to family. Yeah! Браво, хартишко. Искаш ли да станеш президент на всички топчета? Не! Ама не може, защото си гей. О, пресли, искам да съм президент. Не може, хартишко! Не си роден за такъв. Чекпоинт, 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 чекпоинт. Yes! Добре, пичо, победихме най-трудния пъзъл баланс. Най-трудния. Окей, добре, поправям се, може би не е бил най-трудния пъзъл баланс. Трябва да застана тук. Не, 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 не! Мраза баланс! Мраза баланс изключително много. Давай.
Давай. Ай, вие не сте нормални, бе. Давай, Каменчо. Не носи срам на семейството, Каменчо. Чуваме края на нивото, Каменчо. Давай, Каменчо. Каменчо. Имаш... Чакай. Пичой. Правилно ли виждат моите очи? А, не. Добре. Пейчаха ни, че е края на нивото, но всъщност не е края на нивото. Пичо, края на нивото! Пичо, победихме баланс! О, пичо, победихме баланс. О, какво? Не, върни дървишко. Не, какво правиш? Върни! Не, не ми го взимай! Той е мой! Дървишко! Абе, това е НЛО, за да си сменя така. Посоката трябва да има доста делта ви. Пичуни, победихме баланс. Йео! Пичи, победихме баланс. Минахме всички 12 нива. И ги минахме от първи опит. Тук топ резултата е 7000. Ти нормален ли си? Не е за мен това. Я да видим на колко места имаме първото място. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На 9 от нивата. Ами... Пичо, победихме играта. И сега, понеже няма какво да правим до края на нивото, ви предлагам да изиграем левел 1 отново. Само че този път ще се опитаме да спидрънем първия левел. Чакайте, трябваше да тръгваме кю. За да видим дали ще изкараме по-добър резултат от първия път, когато го играхме. Тук не трябваше да се ударим. А, чакайте сега. Не сме съсредоточени. О, вижте колко е лесно всичко и плавно. Сега... Може да се метнем. И тук може да се метнем. Там. Тук задължително не трябва да ставаме каменното топче обаче. Добре. Ако си го спомням правилно нагоре сега. Тук може да дойдем директно така. Да си вземем точките и да заправим проблема повече. Така, сега чекпоинт ли имаш? Не. Така, това може да го заобиколим, не сме длъжни да го чакаме. Може да тъкнем така. Спускаме се надолу. Гонго го заобикаляме, понеже ни бави все пак, колкото и да го обичам. Не, една сам искам. Така, това мога да го скоча със сигурност, тук имаше точки. Така, сега. Това, което си мисля е, ето това, че може да го скочим тук. Много добре. Това го заобикаляме естествено. Чакаме си точки. Даваме нагоре смело. Плък. Тук пак имаш някакъв гаден пъзъл. Чакаха. Това мога ли ето така да се пусна? Ха-ха, мога да. Това почти го избутах на другата страна. Вау, това не съм се замислил, че мога да го правя. Това е достатъчно, за да мина. Сега. Имаше някакви неща по тях, имаше точки и живот. Точки. Хайде, по-бързо. Тук мисля, че си убих част от страничната инерция. Така тук помним, още първи път видяхме, че може да го скочим. И бързо, си чакам точките. И я да видим какъв резултат сме направили спрямо първия ни рън, когато играх за първ път нивото. Айде, покажи ми! 100. Мисля, че сме го подобрили, але с малко. Мога да се опитам да го подобря после пак. Мисля, че с 200 точки някъде сме го подобрили. Чакайте сега да видим. 4600. Да, с 200 точки. Я чакайте да го направим още веднъж. Да видим дали ще се подобрим резултата. И дали няма да открием някоя нова цака. Така. Хайде ниво.
Този път минах доста по-чисто. Трябва да сме спестили някоя друга точка. От времето тук трябва да се целя максимално. Мисля, че съм паден. Мисля, че може да се вземе по-бързо. Това е интересно да се, да се спидрамва нивото. Това трябва да не ставам каменното топче, без да си сменям камерата, защото смененето на камерата ми губи от времето. О, сега тук трябваше да скоча. Тук се прецаках, защото не го виждах пак. Ей, пичи, нищо, отказвам се. Пожелавам ви хубав ден, надявам се епизода ви е харесал. Победихме баланс! Йо! Чувствам се вече малко по-мощ, отколкото преди. Предложете ми някой друг пъзъл, който искате да игра. Харесва ми да игра пъзели, но гледайте този път да го има в Steam. Аз бях Преславете от 3TV, пожелавам ви един прекрасен ден и до скоро!